Аз като дойдох в Америка и първо мислех, че всички гаражи, които виждам, има разпродажба. А те всъщност гаражите им са пълни с боклуци и Да. вещи, които колекционират. Така че българина е много устойчива тръстика. Трудно ще ни смачкат, колкото и да се опитват. От всякъде и по всички начини. Нашия дух е невероятен. Аз смятам, че точно това е причината да не ни върви. Днес в Америка по-български гост ми е човек, който трудно може да бъде описан с една дума: артист, авантюрист и, както тя сама каза, хипар по душа. От театър на пантомимата и кукления театър в Габрово, през анимация в Турция, живот във Франция и работа в един от най-големите хотели в Лас Вегас до днес. Един много различен поглед към живота, свободата и човешката енергия. Днешният разговор няма да е за кариери, а за душата, пробуждането и това как човек намира себе си. Днешният гост е Цанка Минчева, също така известна като Цанет в Лас Вегас. Добре дошла в Америка по-български. Здравей, Иван, благодаря за поканата. Здравейте на всички. Много ми е приятно да бъда в това красиво място тук. И аз ти благодаря, че намери време. Аз винаги казвам, най-ценният ни ресурс е времето, защото не можеш да го купиш, не можеш да го продадеш, не можеш да го върнеш назад. Така че винаги съм супер благодарен, като дойдат хора и отделят време да говорят с мене. Няма да ти губа времето. Започвам директно с първи въпрос. Ти си казваш, че си артист по душа. Какво означава това за тебе? Артът е навсякъде около мен и го виждам във всички и във всичко. Израснала съм в театъра. Бях актриса в Габровския театър на пантомимата. После бях в Държавен куклен театър Габрово и творчеството е около мен. После продължавах не само с театър, с всякакъв вид творчество. Много така занаятчийски неща ме привличат. Занимавам се с кристали, правя талисмани от различни кристали и такива вълшебства, които се старая да творя всеки ден по различен начин. Уникално е това. Това според тебе е нещо, което човек се ражда с него или придобиваш с времето? Аз мисля, че всеки носи това в себе си. Въпросът е какво избира да следва. Както казват на английски, it's your choice, heaven or hell. За мен раят е творчеството, защото то е като медитация. Медитациите имат много различни форми и това е за мен бягство от реалността, което аз избирам. Да. Може да звучи клише, но бях чела някъде, че 70% от нашия живот минава в нашите фантазии и само останалите 30% са реалност и аз предпочитам да бъда в тези 70%. Страхотно, да, аз съм съгласен с това. Така съм по-щастлива, така избирам моята реалност. Абсолютно, да, всеки си, както каза, всеки си прави сам избора. Да. Аз имах един колега, с който работех на времето, като продавах коли и той винаги отиваше така при клиента и сядаше при него и казваше looks like you have some choices to make. Но истина, че според мен сами си избираме съдбата и как да гледаме на света и как да гледаме на тия на какво се случва на нас и всичко останало, така че 100% съм съгласен с тебе. Да те върна малко в България. Кажи ми какво ти даде театъра в България? Театъра ми даде всичко. Това беше моят живот от много малка. Майка ми, аз съм потомствен фризьор. Всъщност аз постригвам от 9 годишна и винаги казвах, аз фризьорка никога. Театър, цигари, проблеми и всичко това беше така пътешествие. Аз израснах по време на комунизма в България. Няма да забравя първото ми излизане в западна държава с театъра на пантомимата. Аз бях това е много смешна случка, между другото. Бях на 16 години и отивахме с моите колеги на турне на един огромен фестивал в Швейцария, в Тун. И пътувахме с автобус. И тогава задължително трябваше да има един милиционер в групата, който да наблюдава кой какво и как, нали? И така, първото ми излизане беше вау, аз нито имах компютър, тогава видях компютър за първи път. Да. Имах един касетофон Сенкор, на който слушах касетки и за мен това беше моето съкровище, музиката. Това пътуване беше много интересно, защото пътувахме през Румъния и
но минаване през Румъния по пътя за Швейцария, по пътя ни щупиха задното стъкло на автобуса. А тогава беше супер скъпо всичко за нас в този западен свят, при което ние облепихме целият автобус отзад с картони и така. Отиваме в Швейцария, представяме се брилянтно и на връщане познай какво става Румъния. И ни чупят предното стъкло на автобуса. При което другаря милиционер нищо не можеше да направи. Нали? Какво да слухти? Ние всички се бяхме опаковали. Няма да забравя шофьора на автобуса. Го бяхме увили с какво ли не. И караше с 25 км в час да се приберем в България. И благополучно, като изпаднали германци, се прибрахме. И аз тогава си казах, не, моля те, Господи, направи така, че да живея в чужбина. Аз искам да живея. Господ ми даде няколко възможности. Първата я пропилях определено от незрялост, защото след това на 21 заминах във Франция. Майка ми тогава имаше много контакти и ме изпрати за да се обучавам за фризьор, нали, вече на по-високо ниво. Да. След като работих, тя беше гримьорка и перукерка в Габровския драматичен театър. И всъщност тогава заминах и имах много възможности, но носталгията беше много силна. И няма да забравя, войната в Сърбия так му започваше и аз си хванах влакът от Франция, как не прибирам се приятели, всичко, нали, цялата ми мечта се сбъдна, но аз бях достатъчно незряла и много емоционална, не че сега съм по-различна. Обаче, да, си спомням, тогава се качих във влакът и през Швейцария и влакът беше пълен и един по-възрастен човек. Тогава беше толкова напрегнато всичко във влака, хората пътуваха, усещаше се аромат на война, нали, в нашата съседска държава и просто се появи от едно купе един по-възрастен човек, каза, вие българка ли сте? И аз казах, да, аз бях една изплашена такава. Така, елате, влезте тук. Нали, при нас е по-сейф, по-спокойно. Да. И аз тогава влязох и затова беше първият астролог, с който се запознах. И той тогава ми каза, че ходи в Швейцария, защото преподава за лечението на капките на доктор Бах, за което аз не бях чувала. Нито бях чувала за астрология толкова много. Майка ми беше доста духовна. Това се случва 90-те години. Да, коя година беше войната вече? Аз живея сега, не знам години, дати, между времето. И тогава бях с такъв интерес, го слушах този човек, той беше от София и той ми разказваше за капките на доктор Бах и ми предложи да ме направи хороскоп. И аз тогава имах такъв оптимизъм, България ще се възроди, аз се връщам да спасявам моята държава. Да. Дали знаеш за какво става дума? Когато човек е млад, толкова много вярва и се радвам на тези млади хора сега в България, които имат същият ентусиазъм за България. Дай Боже, наистина техните усилия, протести да бъдат чути. Той тогава ми направи хороскоп и ми каза, на теб Сатурн ти е в 9-ти дом и ти няма да живееш в България. Ма как няма да живея моята България? Моите приятели ме чакат там в дискотеките, вариететният театър. И така стана, че после заминах за Турция, бях спортен аниматор и след години, когато избрах да бъда майка и Бог ме дари с син, тогава реших да се разделя с театъра и да работя това, което Бог ми е дал. Да. И правя най-добре. Което и до днешен ден го работиш, фризьорство и грим, нали така? Да. Основно фризьорство. Косата е част от моята система. Да. Ние се познаваме с тебе така, не наживо, но се чуваме. Аз ти си доста години, преди доста години работеше с моята съпруга, когато тя почваше да се занимавате първа с мейкъп 2015-16 година. Двете обикаляхме Вегас и бяхме номер едно екип. Да, от тогава още аз знам за тебе. Тя с нейния грим виртуозен, аз косите едновременно работихме и всички ни се чудеха какви магиосници сме го правим едновременно за толкова време. Да, уникално.
Живяла се в различни държави. Имаше ли нещо, което според тебе търсиш и откри ли го? Гоня себе си цял живот. Пътуване към себе си. Покоряване на себе си. Аз съм авантюрист, имам луна в Стрелец, така че мисля, че животът е едно пътуване. Нали, това, което си пожелах и благодаря на Бог, че ме го сбъдна на 16-та ми годишния, когато нали, ти споменах за това пътуване в Швейцария. Бог ме дари с много пътувания, с много опит. Уча се, продължавам така да се обогатявам, да се разширявам. Моят свят... Това никога не спира според мен. Да, аз съм от малък град. Габрово е един град, който е много красив, много уютен, много духовен град и понякога ми е бил доста тесен, защото ти си от София, доколкото знам. Да, от София съм, но всъщност имам една много добра приятелка от Габрово, така че запознат съм до някаква степен с града. Изключителни балканджи, но там, нали, ние сме така между тия планини, ние сгушени, ние такива. Средата определя съзнанието. И винаги е там, който каквото ти каже, може си не дей да казваш на другите, какво ще кажат хората. Аз си спомням на абитуренският ми бал, преди толкова много години, аз реших в знак на протест да бъда с тролеят да отида на бал. И един мой приятел тогава, Валю, беше с едни тиранти и всички бяха възмутени каква е тази абитурентка в тролея и кавалера и си щъка тирантите. Нали, за онова време целият град беше леле. И такива неща, нали? Важно е да си себе си и да не се вземаш на сериозно. Абсолютно ясно. Но да, определено винаги се връщам, зареждам си корените в Габрово, много обичам, не съм приключила там, в никакъв случай никога няма, душата ми е там, корените ми са там. Но много е хубаво да летиш по света, да черпиш и после да се завърнеш в бащиния дом и да дадеш този опит, да дадеш това знание, да се опиташ така да не бъдеш егоист. Даването не е само в пари, не е в материално. Даването е в опит, в помощ, в знание, в енергия, в любов. Абсолютно. И аз съм на това мнение. Даже и сега, разказвайки ти истории, се надявам да даваме нещо на света. Да, и да се усмихват малко повече, че нещо напоследък хората доста се огрижиха и влизат в матрицата по собствен избор. Има го и това момент, да. Един от любимите ви филми е това, като излезе края на 90-те години, няма да го забравя и до ден днешен го гледам често. Да, той трябва да се преглежда, той е като наръчник на съвремието. Всеки път, като го гледаш, все по нещо ново излиза там. Но има ли го това, така, като, може би като клише, ще прозвучи, ама артистичните хора често не се вписват в системата? Според тебе истина ли е това? Да, както казвам, аз не подлежа на никакъв вид дресировка. Както и да се опитват, каквото и да правят с мен. Аз съм сега свободният дух. Човек, който е израсъл с тайни книги. В Априлска гимназия съм завършила нашето хубаво училище. Щяха по едно време да ме изключваш, защото аз ходих на училище с чанта пълна с книги. И то какви? Карлос Кастанеда. Да, незаконни тогава. Абсолютно. И учителите имаха хранилище. Накрая на годината ме връщаха книгите, които са ме конфискували. Тогава ги купувахме на черен пазар. Да. Нали, ти не можеш да имаш достъп до такива книги. Всичко западно беше табу. Да, аз съм чувал, аз съм малко по-късно. Фанах крайния дял на комунизма, но малък съм бил, не си спомням толкова много, но знам, Лера ми винаги ми е разказвала как са купували плочи и са ги криели. Беше тайно се събирахме, случахме тайни радиа, музики, всичко беше. Те и сега американците, като ме питат какво е, аз им казвам, вижте The Wall, Pink Floyd. Да. Това е, те показват всичко. Да, така е, да. И е много хубаво, защото после цениш избора си в мига, в който ти си израснал да имаш това чувство, когато някой се опитва да те контролира, да те ограничи, да те манипулира.
Да. Дори пандемията го доказа, нали? Как Да. хората наивно, доброволно се подлагаха да бъдат вакцинирани, да бъдат щамповани за Да. мен. Да. Разделението, нали? И как ние, българите, имаме много силно чувство към това. Много малко хора се поддадоха на тая манипулация Да. за наше добро. Да. Мислиш ли, че това идва от комунизма и на времето от това, как да кажа, израстване в тази система и, как да кажа, просто знайки, че може би това е нещо такова, или откъде идва това? Това идва В от българина. инстинкта за самосъхранение на българина, който го носим от много преди и аз и ти да сме се родили. То е Да. в нашото ДНК, според мен. Да. И нали, цялата тая историческа карма, която плащаме и с турското робство, и после с комунизма за Да. нещастие. Нали, това не е оправдание, Тръпки че на сега сме на българите, този хал. Нали, сега това не е никакво извинение на нашите български политици, които допуснаха България отново да е толкова зле. Нали? За Да. мен няма извинение, но това си го носим да оцеляваме. Чувството ни, където и да е българина поставен, при каквито и да е условия, ще оцелее. Абсолютно, Аз да. си спомням, нали, като започна тук пандемията и американците голям плач, че няма ли алманд, такова бадемово мляко в магазина, Да. че няма ли туалетна хартия, че няма ли портокали. Аз съм родена на Коледа, ден след Коледа и си спомням моя рожден ден, като затворя очи и се върна там. Ма това беше най-хубавото нещо. Купа с портокали, Да. с банани и нали, в края на краищата виждаш тук, че хората искат да имат. Аз като дойдох в Америка и първо мислех, че всички гаражи, които виждам, има разпродажба. А те всъщност гаражите им са пълни с боклуци. Да. И вещи, които колекционират. Така че българина е много устойчива тръстика. Трудно ще ни смачкат, колкото и да се опитват. От всякъде, по всички начини. И аз съм на това мнение. Нашият дух е невероятен. Да. В Америка много се говори за свобода на словото и за въобще за свободен човек си да правиш каквото искаш. Истина ли е това според тебе или има и тук доста ограничения и доста... Зависи, нали, от какъв ъгъл го поглеждаш. Да. Защото, примерно, когато дойдох и гледам някаква хубава трева, хубава поляна, хуквам на нея, нали, и изведнъж виждам надпис. Не ходи там, не стой там, не прави това, не прави това. Искам, Боже, къде попаднах тая златна клетка тук? Да. Нали, златна, ама клетка. Обаче не е точно така. С годините, нали, аз когато дойдох преди 17 години, аз знаех френски, но английски ми беше high and by. Да. Това беше, нали, колкото по-проговарях английски и се интегрирах тук, толкова по-разбирах, че не е така. Защото няма как толкова много националности, толкова много култури, толкова много религии да живеят под един покрив и да има разбирателство, мир и толерантност, ако няма закони. Да. И на който не му изнасят да си ходи в барлогата или в кочината. Да. Това е. Така е Има за мен. избор. Уважавам закона, никой не е по-голям от закона, това е древно Да. римско право и човек трябва да го уважава. Не можеш да дойдеш от една държава в една построена млада бейби country, каквато е Америка, и само можеш да се възхищаваш от тая виртуозен начин, по който всички части на тази държава работят, колкото и да ни се иска и в България да работят. И великия ни потенциал. Резултата показва, ние не сме единни, ние не сме толерантни и може би за това и не просперираме заедно там. И аз съм на това мнение. Българин е доста разделен. Може да се види в коментарите на доста от моите подкасти. Да, особено след Бангаранга. Да, особено Бангаранга сега яко го оплюване на показва. най-талантливото момиче, което обедини. Какви коментари чета? Аз просто понякога наистина да се срамуваш, че си българин. Да. Как се поддържат всички други нации и как тая невероятна звезда, какво направи, как се живи България. Тя усмихна България. Тя ни обедини от всякъде и всички тези негативни коментари. Аз просто думи нямам. И аз така. Жалко е да се види. Но какво да правиш? Такива сме си малко. Такъв ни менталитет. Трябва да се променя. Хората, нали... Не бива да се примеряваме с това, защото
Аз смятам, че точно това е причината да не ни върви, защото учителя Биен Садуно казва: човек е това, което мисли, това, което яде и това, което мечтае. Да. Ако и както всички го доказват напоследък, нали, че всичко е енергия и обмен, ако ние живеем, дори представи си ти, който си толкова позитивен, те поставя за един месец в среда, в която всички са абсолютно негативни. Всички плюят, всички са недоволни. И ти си сам. Ти трябва да бъдеш изключително силен, за да успееш да съхраниш твоето ниво на вибрация. Ако ти се поддадеш, ти неусетно почваш като тях, както аз. Моя речник псовни няма, но като се прибера в България и като тръгна по улиците и като почнат с колите да минават през мен, и тая среда започва да ме влияе, тая вибрация. И когато го мислим това, какво да очакваме? Какво да ни прати Бог? Много е важно това. Много е важно това е както груповата молитва. Ако всички се молим заедно, е много по-силно, когато сам се молиш. Да. И когато се обединим и тая мощна енергия на светлината се обедини и издигне, ние ще привлечем повече светлина. Но когато сме в мизерията, в ниската вибрация и стоим, нали, и мразиш съседа си, критикуваш този, критикуваш онзи, той денят ти започва в ниски честоти. Как да привличаш нещо хубаво и светло? После защо това, защо това? Да, това е националния синдром и сега, нали, Бангаранга го доказа. И дано повече хора да те чуят, защото аз съм на това. Аз даже гледах едно видео, то така социален експеримент беше. Влиза един човек в асансьора и е сам, и на пода на асансьора има 4 каски. Не знам дали си го виждал. Не. И той се вози в асансьора, спира асансьора на следващия етаж, влиза следващия човек, взима една каска от земята и си я слага. И продължава да се вози в асансьора. И той така първия го гледа, нали? Нищо. Влиза втори човек, взима една каска от пода и си я слага. И той пак почва гледа. Влиза трети човек, слага и той каска и нашия какво да прави? И той се въртя и взе каската от земята и сложи и той. Да. И това е средата, като си всички около тебе, като носят каски и ти какво да правиш? Ти гледаш и ти слагаш една каска и това е. Но по повод това, нали, което казват, че всичкото тайно познание, цялата алхимия е скрита в детските приказки, в притчите, във всичко това, по повод дара, нали, тая светулка, тая ракета, която ни изстреля в небесата с Бангаранга. Си спомням една притча, която няма да интерпретирам точно, нали, но идеята е за жабите, които са се състезавали да качат кулата в Пиза. Не го знам това, не. Ами, тръгнали всички жаби на състезание за кулата в Пиза. Има едно кекаво жабче такова, което тръгнало той, всички му викали: бе, не дей, бе, къде си тръгнал? Нямаш никакъв шанс. Обаче той драпал и победил и спечелил. Оказало се, че бил глух. Това е, нали, ти погледни как нашия народ, нали, това не подкрепиха това момиче, нали, при националното, това. И за какво стана дума? Тя излезе с гръм и трясък и ги разби. Богиня! Да. Страхотно успех беше това според мен за България и много се радвам за нея. Аз, когато тя беше, мисля, че тук на миналата година или по-миналата беше тук в Вегас на турне. Аз тогава съжалявам, че го нямах този подкаст. Може би щях да я покана, нали, да се запозная с нея на живо, но много и се радвам и много успехи желая и много повече такива хора и трябват на България да заразява всички светлината си и с енергията си. Ние споменахме, че работиш като фризьор и тук в Вегас. Какво научаваш за хората, когато работиш толкова много хора? Ами, много интересни неща научавам. И основното, което научавам, че богатите хора са мили. Нали, някои хора мразят богатите, това зависи така, но всяко нещо има цена. Или цената на успеха, или цената на парите. Научаваме се, опитвам, защото в мига, в който седне някой на стола ми, аз явно ги предразполагаме, съм като някакъв изповедник, дали? И се започва: тук ме боли, там ме боли, това правя, това правя. Но като цяло това, което научаваме, че богатството не е гаранция за щастие. Абсолютно. И че особено капиталистическата система ни вкарва в едно самсара. И ние доброволно се вкарваме. Тоест тези мишките в колелото.
Да. Нали? Влизаш и почваш да И въртиш искаш там. още, и още, и още. И колкото повече правиш, повече консумираш и повече жертваш личното си спокойствие, здраве най-вече. Голяма част от хората тук в това общество са на успокоителни, голяма част от тях живеят с паникатаки. Нали, тук медицинската система е така, че хората вземат лекарства с шепи. Абсолютно. Аптеките дори им пращат съобщения, че е време да си попълнят турбичките с лекарства. Да. И хората не осъзнават как се вкарват сами в този филм, желайки да притежават. Да. Аз от доста време съм така на минималистичен начин на живота и се чувствам много по-щастлива. Да. Но пък, нали, интересни съдби, интересни хора. Това е, аз обичам хора. Абсолютно. Обичам То ти да личи, работя личи с хора, ти, да помагам на хората. Мисля, че Но това е моята мисия, нали, по един или друг начин. слънчев човек с много Благодаря. позитивна енергия се излъчва от тебе, така Благодаря. че кажи ми ти защо според тебе се получава този страх в хората? Защо го има това? Защо хората като се живеят по родим. толкова напрежение и според мен и това е избор. Абсолютен избор, но така ни започват да ни... Аз винаги казвам, няма да забравя моя син, когато беше дете и как плаках първия ден, когато тръгна на училище. Първия учебен ден аз толкова много плаках, защото това беше първа стъпка в коловоза на матрицата. Да. Те ни учат да мислим по един начин. Ти сам виждаш как историята в момента излизат неща, които въобще ние сме учили неща, особено аз, които изобщо нямат нищо общо с истината. И, Да. ти просто не можеш да си представиш, нали, дори това храната, консумирането. Как от малки ни учат, ти трябва да ядеш сутрин, обед и вечер, защото Да. иначе ще умреш. Да. Това е сигурност за храна, да трупаш. После те научават, че трябва да се състезаваш с братята си и сестрите си. Да. Кой ще бъде първи. Това състезание води до агресия, води до омраза. Не говоря, че не съм състезателна, но не по този начин. Да. Но ти си възпитан така, ти си расъл така. Ти си расъл да не харесваш, примерно аз, нали, която съм израснала с набитото в моето ДНК, Турци, те са турци, те са такива. Баща ми, царство му небесно, имаше пилчарник. И до нас имахме такива помаци, които имаха пилчарник. Да. Този човек ми носеше, извинявай, че съм така емоционална, но ми носеше кофи понеже много обичах сирене, с направено сирене всеки път, когато отидех там. И няма да забравя, когато ги екстрадираха турците от България, за този геноцид, нали, отново, който говорихме. Да. Колко плакахме, какви хора си отидоха, нали. И дори тук, трябва да ти кажа, в Америка, съжалявам, че трябва да го кажа така публично, но аз сякаш получих много повече помощ и подкрепа от хора, които не са българи. Да. От балканците, нашите роднини, които винаги сме расли там, ама те са такива. Дори и твоята съпруга, нали, Николина, която не е българка, с нея какъв екип бяхме и така, и нито за миг не съм усещала завист, състезание, напротив, така безрезервна подкрепа. Да. Имам, нали, една друга приятелка, босненка, и аз, понеже нямам съпруг, нещо като се щупи, мъжът е албанец. Ти знаеш за албанците, какви ги говорим в България. Да. Албанеца, нейният мъж идва от години и му поправя всичко безрезервно в дома ми, без да ми иска никаква стотинка. Ако извикам българин майстор, ще ме вземе, нали, да не говоря какво състояние. Не искам да кажа това, но говоря колко съм благодарна. Дори в Турция, като работих 2 години, бях спортен аниматор в Мармарис, в Иберотел. И тогава бяхме във всеки хотел по 2 двойки българи, имаше австрийци, имаше и турци. И имаше една ситуация, пак е малко трагикомична. На сцената стана инцидент и един мой колега ми щупи носа без да иска пред публика. И това беше бис. И всички пляскат и никой не може да разбере какво става. Дали? И това беше края на шоуто и ме закараха в частна клиника в Мармарис. Събудих се сутринта и край моето легло бяха всички турци и колеги от хотела. Да. И аз няма да го забравя това.
И си казах, виж как съм израснала, как си възпитан. Това е матрицата, да ни разделят, за да сме слаби. Да, така е. И сега го мисля тук, колко се възхищавам на сърбите, например, колко са единни, как се подкрепят, колкото и да е шовинистично. А ние какво правим българите? Една звезда имаме, дара случая и изядохме. Да. И после самоизяждаме се и ние. И това е жалкото. Но така сме възпитани и това е модела. И ако се пробудиш, един ден и си кажеш, чакай малко, бе. Това, че сме българи, значи ли, че всички сме много добри хора? Да. Я виж как се отнасяме към животните в България, примерно. Да. Мъчим кучета, така. Нали? И това, че някой е румънец или турчин, какво означава това? Че всички сме едно и също? Така е, да. Човек откъде няма трябва да си пробуден, за да махнеш тая клетка, с която са те вкарали и са те настройвали и да осъзнаеш, че любовта е навсякъде и най-големият ти враг може да ти бъде кармично най-големият приятел и най-големият спасител. Абсолютно съм 100% съм съгласен с теб и всичко, което каза, според мен е истина. Винаги има, аз също ти не знам колко много знаеш, но аз тук като идох 2014 в Вегас, се запознах почти веднага с Николина и около нея, естествено, почна да се движи повече с сърби. Говоря аз перфектен сръбски, даже те ми викат, да, като много отида сладък сръбски, много ме харесва. Като отида в Сърбия, ми викат Иван Сърбин. Да. Но истината е, че аз стоях доста дълго време далече от българи, защото съм виждал страхотни неща съм виждал от българи, които са ми помогнали тук, като идох за първ път, но също съм виждал и не толкова страхотни неща от българи. И това така ме подтикна да си стоя на страна за много дълго време. Сега и мене малко ме е фанала носталгията с този подкаст, нали? Но най-много заради сина ме го правя и заради това, че искам да види, че има и хубави хора и да покажем и на света, че има хубави хора, българи. Има много успели българи. Да, всеки, според мен всяко племе, раса, държава, каквото искаш да го наречеш, всички си имат и черна овца, и бяла овца, и всички има хубави хора и лоши хора. Въпросът е да си избереш с кой искаш да си така да се дружиш и това е. Няма какво да се лъжеме, но си права си, че много така в България сме много да гледаме с това. Нали, кой какъв, защо и слагаме всичко под общ знаменател и бързаме да съдиме. И балкански синдром. Да, не е само България. Сякаш го имаме това, пък аз смятам, че точно обратното. Толкова сме идентични, храната ни, общи думи имаме. Всяка дума има своя вибрация, общи неща. Ако се обединим, ще бъдем много по-силни, ако се подкрепяме. Но дори една Евровизия пак я споменавам, защото беше най-скорошното така огромно събитие. Нашите съседи не ни подкрепиха. Те не гласуваха за България. А ние им слушаме кючеците по българските дискотеки и им пеем песните, нали? Да. И дори в Лас Вегас преди ходех на концерти, като дойде някой по-стойностен български изпълнител или театър, така много малка аудитория, като дойде някоя чалга звезда, пълно. Всички са там. А те слушат ли българска музика в техните заведения? Да. Нали? Това пак е показателно. Така е. Ти говориш доста за духовно търсене, за пробуждане. Имаше ли момент, в който ти така осъзна, че това съществува и че човек има избори? Как се случиха нещата при тебе? Да, нали знаеш, че винаги чрез болката се ражда истината и така една голяма трансформация в България бях. Нали, така бях доста самоуверена, доста така живота, галяница на съдбата. Имах доста късмет, но животът ми поднесе така едно разпятие, както всеки минава през своето разпятие. И то в тая Христовата възраст, в този период, в който трябваше да избера и да загубя всичко, да дам всичко, за да спечеля свободата си. И това беше моето израстване. Защото в такъв момент и много пъти съм имала съм много. И първо съм израснала в семейство, в което прабаба ми се криеше в килера и се молеше. Аз съм кръстена тайно. Комшията беше полицай
И трябваше всичко да се крие, защото постоянно викаха дядо ми в милицията тогава. Нали, дядо Колю гледаше през прозорчето и казваше, че баба ми е ходила на църква. Да. После като започнах в Априлска гимназия и тогава Великден всички искахме да ходим, постоянно имаше пак милиционери, които ни събираха от църквата. И всичко правеха възможно комунистите да ни отделят от връзката ни с Бог. Това не беше, нали, Бога трябваше да бъде някой чичко комунист, сигурно, не знам. И аз тогава, но пък имам хубава случка, нали, с Добри Джуров, като бях в Априлска гимназия в Габрово и първата ми любов, тогава ги изпращаха на служба на някъде, нали, 2 години. Военна служба трябваше да имам. И моята първа любов го изпратих в Грудово. И тогава трябваше супер връзки, за да преместиш някой войник така. Та аз написах, без да казвам на никого, едно писмо "Войнишката шапка", едно стихотворение. И го адресирах София 1000, МВР за Добри Джуров. Ама защо съм го писала МВР, като съм си представила с този детски мозък, 9-10 клас, Министерство на военните работи. И не казах на никого. И след 1 месец аз получих писмо от Добри Джуров, че редник еди кой си ще бъде преместен на военна служба в Габрово в поделението. Така че, нали, да не плюе чак толкова комунизма, защото пак ставаха чудеса, но когато вярваш чудеса, не ти е виновна системата, тези стават. Да, абсолютно. Да. Отклоних се от въпроса. Нищо. Заради тая история. Интересна история. Според тебе има ли така повече хора, според мен доста млади хора започват така да се будат и да огромно пробуждане и огромно разделение. Нали, аз не знам толкова измеренията, защото разделението наистина става много огромно, но по повод това за Бога, връзката с Бог, има хора, те израстват в такава среда, по този повод тръгнах да ти казвам, нали, че страха е всичко. Но аз няколко момента в живота ми съм имала разтърсващи, които ми доказаха съществуването на Бог. Физически. Нали, и когато ти си на високи чистоти, тогава можеш да се свържеш с висшите същества. Няма как те не те забелязват, когато си долу в ниските вибрации. Да. Но когато ти си хармонизиран, защото казват каквото горе, такова е долу. Да. Нали, както митологията, боговете и това. Когато ти си долу, ти си долу. Той небето и тавана става нисък. Да, а когато си извисен, ти тогава вибрираш на други чистоти и тогава можеш да се свържиш с тези същества и даже може те да ти се проявят. Да. Което ми се е случвало и са ме спасявали нееднократно. Нали, ако каже някои истории, те ще кажат тая луда, нали, но луда, но се усмихва и е щастлива. Абсолютно, да. И е по-добре да вярваш чудеса, отколкото да не вярваш нищо и да си на антидепресанти. Да, и да всяка вечер с бутилките, с чашките или там, с каквото си намериш. Да. Така е. И аз вярвам. Аз също като тебе така имах доста така припети в живота и неща, които, нали, даже имах един период, където аз съм го споменал това на един английски подкаст. Имах един период в живота, в който си казах, аз бях сърдит на Бог. Аз бях сърдит и казах, аз се отричам от тебе, аз не искам, ти не съществуваш за мен, защото ако ти съществуваш, тия неща няма да се случват на кои хора. Но последствие разбрах, че след много години, това говорим 15-16 години от тогава, последствие разбрах, че нещата се случват, за да те научат нещо. И всичко, което се случва ти не знаеш смисъла, защо на другите хора се случва. И там след 5-10-15 години, като се обърнеш назад и си казваш, о, вау. Нали? Всичко така прави, има смисъл, нали? Да. По този повод, нали, ние сме си християни и това е чудесно за мен. Християнството е, нали, аз съм духовен човек.
според църквата може да съм много грешна, защото обичам йога, обичам медитация. Нали? Йогата скоро четох в един вестник, че България Светия Синод се обявил срещу йогата. И аз викам, леле, нали? Както да е, те изкараха на Дара песента сатанистка. Да, това ще нали? да кажа точно, тя е с затоната пет, така че няма какво. Да, просто, дали въпросът е гледна точка, откъде гледаме духовността. Но наистина това, което Христос е направил за нас и саможертвата работи, и аз реших да го опитам с личен опит, защото бях ужасен пушач. Ти казвам, че пушех, аз дишах чрез цигарата. Да. В България живее и нали, винаги арт-средите, леле, тия облаци, Оскар Уайлд си намирах оправдание. Той е казал, цигарата е съвършен тип, несъвършено удоволствие. Удовлетворявате, но никога напълно. Да. И винаги си намирах извинения, колко пъти се опитвах да ги спра и няма. Провалях се, нали, и с електронни и така. Един ден реших да пробвам тази система и направих сделка с Господ. Да. И му казах, ако направиш това за мен, аз ще спра цигарите. Да. И той направи това за мен. И аз си викам, ами сега... Трябва да спирам цигарите. Ами сега... И няма да забравя, ситуацията беше, защото Господ ни се проявява чрез хората, които срещаме на среща си, нали? Да. Ти може да си представяш Господ, един чичко, който е нарисуван в църквите на купола. И отивам в Беладжио на работа и ще паля цигара до кофата за буклук на главният вход на Беладжио. Най-хубавото казино в Вегас. Да. И до мен ми се усмихва една румънска циганка с 2 златни зъба до кофата за буклук. И аз си казах, тя ми се усмихна, това беше Бог. Да. Искаш ли тая цигара? И тя, разбира се, я взе. И това беше моята последна цигара. Сделката ми с Бог, тя ми напомни, тя ми се усмихна, имаше само 2 златни зъба. И седна, нали, Бог ми каза, апи, къде си тръгнала? И така разбрах, че саможертвата работи, но винаги не можем само да искаме, трябва и да даваме. Да. Дори на Бог. Така е. И аз съм на това 100%. Да. Много хора влизат в тая. Аз искам, аз съм... Едно някой ми дължи общо взето, нали? Но... Да, и после забравяме. Истината е, че трябва да даваш, не само да взимаш. Да. 100%. Разкажи ми малко за Беладжио. Ти по този повод спомена за оковите и че не се... Аз вече не съм там, защото наистина, как беше? Мисля, че Радичков го беше казал. Нали, понякога, когато се радваш, това е за сълзи. Интерпретирам смисъла, защото Радичков е много велик и много труден за интерпретация точна. Когато плачеш понякога, то е за добро. Да. И всъщност, когато аз дойдох в Америка и аз в България имах салон, също така ходих всяка година и бях обучена в Академията на Шварцкоп, бях треньор за България, правихме шуа, тренирах млади фризьори, нали, пътувахме. Уникално беше и аз дойдох с голямата кошница. Да, и ще покоря Америка, нали, тя отдавна е открита, нали. Аз си казах, казината, там искам да работя, там ми е мястото. Да. Тогава се срещнахме с твоята съпруга, нали, с която тя правеше грими. Аз много, това ми беше мечта. И в един момент ходих, минавах интервюта, всичко, нали, английския ме беше много слаб на този етап, което се отразяваше и не се получаваше. И аз, нали, междувременно си работих, изградих си клиентела и го пуснах това в пространството. Абсолютно го забравих. И защо казах си, даже го забравих, че съм го мечтала. Както казват, че така работят и вселенските закони, нали, да не създаваш ти колкото по-искаш едно нещо, толкова по-създаваш напрежение и става принципа на махалото и той те думка назад и ти още по-искаш напред и не се получава. Минаха много години и изгубих баща си и това много ме събори. Много ме събори. Ние бяхме много близки по време на пандемията. И въобще
бях наистина изпаднала в много дълбока депресия, защото когато загубиш родител, част от теб си отива, едното ми крило си отиде с него. Да. И така карах на забавен каданс, в матрицата, нали, някакси в сивото. Да. И постоянно, нали, аз ходя за евенти, правя коси, правя гримове и така. Видях случайно обява MGM, даже не знаех и какво точно е, Entertainment, за нова година търсят фризьор и аз, нова година, да, добре, пуснах си, нали, това да отида само за нова година и после ме предложиха да работя там. И то се каза, че било Беладжио, дали? Аз изобщо идея нямах. И, виж, мечтата ме се сбъдна, но по друго време, когато вече го бях пуснала това нещо. Бях много щастлива в началото и така, но после аз първо съм работила за себе си цял живот. Много е трудно да имаш 15 менеджера. Уникално е чувството, нали, но просто много напрежение и започна да става този бърнаут. Прегоряха ме бушоните. Да. И в един момент аз толкова много давам от себе си. По принцип не мога да маркирам. Когато си там, ти даваш всичко на хората, нали, потокът е огромен и следващият и в един момент аз усетих, че изгубвам себе си в това. Едни пари, които не ме радват. И наистина правих пари, които не съм си представила, че мога да правя с двете си ръце. Да. Но изгубих себе си в това, че видях как беше. Видях много хора, в тях нямаше... Не, видях много дрехи. В тях нямаше хора. Се почувствах много сама. И това кънтеше. Отиваш и работиш с едни колеги, които не ти казват здравей. А едно животинско състезание, защото ние работим само на процент. И разбрах, че колкото повече правя, повече харча. Цената на това. Видях, че по-скъпи играчки си купувам, по-скъпи ваканции си така. Видях, че не съм щастлива. Да. И се прибрах в България. Моя син имаше сватба на Дряновския манастир. Ожени се за американка, която се кръсти на Дряновския манастир в църквата. Облече народна носия и поведи хорото. И осъзнах, че аз скоро ще ставам баба. И аз, гонейки тия пари, пропускам тези красиви моменти. Аромата на цветята, на истинските цветя. Аромата на това да се прибера в България, да отида на Рила, да играя паневритмия с моите братя и сестри от цял свят, с които да се прегръщаш, без дори да им знаеш името и да си обменяш така. А моя живот 8-10 часа на ден минаваше в една среда, в която никой не ти казва здравей и трябва да излезеш, да сложиш усмивката, да обслужиш богатите хора, които ти разказват как са живяли. Да. А твоя живот е после си изгърбен от работа и се прибираш и си прегръщаш един чувал с пари или банкова сметка. И си казах, не, благодаря. И даже си пуснах молбата за напускане. Те помислиха, че съм луда. Още в България по имейл. Да. И си казах, не, аз избирам минималистичното. Не искам да имам нищо. Господ ми дава достатъчно всеки ден, чрез нещата, които имат стойност за мен. Аз постигнах своя връх. Да. Аз видях какво е да си на върха. Нали? И е по-хубаво, както казват, да спиш под върха, да си лягаш под него, за да имаш мечти. Интересно. Да, Беладжио е прекрасно място, нали? Зависи този блясък, този театър и така. Изгубваш себе си по някакъв начин. Цената пак. Да. Цената, която плащаме всички за... Освен това, супер самотна бях. Никой не почиваше моите почивни дни. Аз с колелото си прекарвах почивния ден сама ред-рок. Да. Но сама. Нали, всички работят или аз почивам, няма кой да така. Дори децата ми. Така избрах и вече една година съм си пак в хипарската си аз. Моята същност си е много по-сладко. Да. И отново усмивката ми се върна, защото бях загубила. Бях я загубила, наистина. Това е бърнаут, е страшна работа и затова разбирам защо толкова много хора, които са работили в големи компании,
избират да се приберат в България, си купят една къща на село там и да си живеят първобитно общинния строй, което носи много по-малко, повече радост, по-спокоен сън и така. Да. Много хора ме помислиха за луда. Включително от България. Къде беше, какво направи? Ами, изисква се смелост. Изисква се смелост за такова решение. Да. Не, защото ти казваш, всички си мислиме, нали, всеки какво ще каже за нас и кой гледат, особено тук се българите, нали, малко гледаме кой каква кола кара, колко пари има, кой какво, защо, Аз каква карам къща колело. живее. Да. За съжаление бих Така карала, че ако можех да ходя на работа с изисква него. се много смело, според мен, за такава крачка се направи. Но съм пак себе си, върнах си смехът, защото бях започнала да се изгубвам там. От това всичкото, защото не е моята същност. Да. Де-факто, нали, аз съм израснала, макар и по комунизма, аз не съм била лишавана. Аз съм така едно дете. Не съм била глезена, възпитана на труд, но всичко съм имала и нямам този комплекс. Тук давай сега, аз правя супер пари, давай златата, давай колите, давай това, ни най-малко. Да. И аз съм на това не. В смисъл, нали, хубаво е да имаш пари, хубаво е да си позволяваш неща. За мен е пътуванията. Това е моята слабост. Аз обичам да харча пари на пътувания. Това ми е, но пак човек прави спомени и такива неща, които, нали, аз не съм пътувал толкова много като малък и това ми е така мечтата да покажа на моето дете света един ден и за сега добре се справям, но много са жертвите, за да се постигнат тия неща. Да, най-важно е семейството. И аз съм като тебе. Не знам дали ще успеят Николина да я убеда един ден да направим тая първобитно общинския строй на село. Тя е градско дете, но ще направим баланс някакъв, сигурен съм, да. Разделението се усеща все повече и на храна, и на начин на живот. И наистина така хората, особено в България, много ми харесва как започват да се обособяват, да се правят техни малки кръгове, комуни, в които се подкрепят с простите неща на производителите, да си купуват само храна от производители, както тук тия фермерски пазари. Разделението е голямо. Това е, няма какво, но всеки пак се избира, аз казвам, нали? Ти го спомена много пъти, така че аз съм абсолютно вярвам в това, че ти сам си избираш съдбата. Да. Кажи ми, ти спомена, че имаш дарба да откриваш дарбите на хората. Като си говорихме с теб така преди интервюто, какво имаш предвид под това? Винаги така става. Не знам, например, ще кажа един от многото случаи, нали, на моя приятелка, дъщеричката, която се роди, дали, в театъра на пантомимата, едно бебе, русо, сладко, хубаво бебе, и фафлеше и го поливахме като се роди. Постоянно идваше при мен в салона, аз му бях като някаква духовна майка. Нали, и тя фафлеше и казваше, в гимназията беше, и казваше: ох, аз нищо не става от мен, така викам, чакай малко сега, дай да видим, аз те познавам от бебе. Не е така, ти си интроверт, ти обичаш изкуството, ти правиш това. Фотография. Това дете стана в момента една много известна българска фотографка, Русина Пенчева се казва. Ще изпратя подкаста. Толкова обичам и съм толкова горда с нейните успехи и продължава да твори. И така, нали, не знам как. Чисто интуиция, много пъти. Може би го имаме по същия начин и с билките от прабаба ми. Нали, нещо ми казваш, това ме боли, това и аз от някъде ми идва. И казвам, тая билка ще ти помогне, нали? Да. И оттам после се свързах и с цветята на доктор Бак, с които помагам на хората. Но да, това е дарба някакси, може би работа, комбинация. Духовност, интуиция. Да. Страхотно. Не мога да го обясня, даже като сигнал е някакъв. Често се случва това, между другото. Аз ми прави впечатление, че трябва някой да ти каже отвънка някой път, за да повярваш в себе си. Да. Нали, малко има го този момент. Нали, ти си мислиш някакви неща и родителите ти казват нещо или роднините, но трябва някой външен човек някой път да дойде да ти каже, бе, ти имаш талант за тая работа, що не се занимаваш с това? И така при мен се получиха нещата с един много добър приятел, Сърджио, той е мексиканец, живее тук в Америка от много години.
Той ми каза за контент. Аз нямаше да се занимавам с моята агенция, която имам в момента, която вече 4-та година съм в Чудесно, бизнес. толкова млад и успешен. Да. И те и това казват, нали, когато си затруднен на къде да тръгнеш или какво да избереш като професия, попитай приятелите си какво мислят за тебе. Да. И те виждат от друг ъгъл нещата, нали? И те могат много да ти помогнат, което е верно, нали? Както той го е направил за тебе. Интересна гледна точка е това. И така, сами, нали, как казваш, download ми дойде. Да. Енергията тук в студиото е много хубава. Абсолютно, да. 100% вибрациите са на 100%. Аз пак казвам, ти имаш страхотна енергия. Благодаря, и ти усеща се също. тук на дългата страна на масата сме и се усеща. Вибрира. Ако имаме кристали, трябваше да ти донеса един кристал да ти подаря. Ето ще Да, трябва да те покана за следващия. втори епизод. Както си говори, може да е във втора серия. Да. Кажи ми, какво те кара да се чувстваш жива днес? Днес, че се събудих, че съм здрава, че близките ми са здрави, че живея в една държава, в която ми дава възможност да бъда себе си, че имам възможността да се моля за нашата България. За съжаление, Габрово, Севлиево, Търново бяха под вода последната седмица и особено в Севлиево трагедията е огромна. Хората са толкова трудолюбиви там, този район е много плодороден. Отнесем къщи, отнесем всичко. Много се надявам наистина политиците и всички хора да се съберат и да помогнат на тези хора да възстановят домочадията си по-скоро. Колко сме благословени. Живеем в един град, който Вегас винаги се усмихва. Да. Има най-много слънчеви дни в годината. Имаме избор, качваш се, няма повод за оплакване. Няма за какво благословени. Благодарна съм, че срещам теб днес. Абсолютно. Че имах чудесни клиенти тази сутрин. За всичко. За изгрева, за залеза, за всичко. Право. Искам да се Колкото почне. по-си благодарен, толкова по-красиво е всичко и привличаш и така, понякога даже дразни хората с тази позитивност. Това си е техен проблем. Това си е техен проблем. Ти избираш да да си абсолютно, щастлив или... Абсолютно. Аз даже мисля, че е по-лесно да се оплакваш. Много по-лесно е да си крив. И е много по-лесно да си лош. Всеки да ти е Нали? виновен и ти само... Аз това... Да си крив, да мърмориш, това е супер лесно. Да, пак го казах на един такъв американски подкаст. Скоро бях гост и в България това е малко като национален спорт. Да седиш и да се оплакваш. Не всички, затова се разделиха хората. Да. Затова тук става едно разделение голямо, защото пък при мен това консуматорство и първо не ми се събира с хора, нали, съжалявам, не са само българи, но за мен да бъда на вечера, където се говори само какъв ти е на къщата заема или каква Колко кола е трудно, караш и да. колко пари правиш и що не работиш и еди къде си. Това за мен е пълно губене на време. И предпочитам да си карам колелото. Да. И Как да може- медитирам. Как може един човек, който не е толкова позитивен, да го обърне и да се промени това? Личен избор. Както ти казах, идва си, на всеки му идва проглеждането и приземяването. Да. Та Христов момент, нали, разпятието, през който всеки минава. Колелото Абсолютно. на съдбата винаги се върти. Те затова и казват, внимай как се държиш с хората, като се качваш нагоре, защото надолу пак ще ги срещнеш. Да. И не може да стоим само на върха. Много истина има в много от Не може. твоите думи. Да. Малко може би звучат клишета, но това са неща, които са станали част от моята ценностна система и Да. Знаеш, аз така като хоби ми е напоследък да изучавам стари български поговорки. тока за хубаво. Има тока И смешни. толкова много истина има в тия поговорки. Толкова много истина. Човек, така, като седнеш и се замислиш, защо някой някъде е казал тая поговорка и защо тия думи си излезли от тяхта уста. И толкова много истина има. И в тия много неща. трудно Така че, преведими на английски са някои от тях. Така, Сещаш ли се за някоя забавна Ами, поговорка аз да ме споделиш? Исках да кажа, че клишетата са клишета, защото има защо да са клишета, Те са защото evergreen-и. хората ги... Да, evergreen. Да, Хората ги вечно повтарят за- и ги повтарят хората, защото е истина.
Както песните. Да, абсолютно. Нали, символиката закодирана Да. в тях. Не, има някакви, искам да се сетя за някаква смешна готина българска поговорка, има толкова сладки. Дали сега в момента ни Да, ми и идва аз да съм се в посмея момента малко. съм blank, но където вика на английски drawing blank. Да. Но кажи ми, ти, ако имаш възможност да се върнеш назад във времето към по-младата себе си, какво би си казала? Леле. Задълбочен въпрос. Да, това е много труден въпрос. Леле, щях да си кажа, спокойно, бецаче, take it easy. Нали, аз постоянно бързам, защото нали, в цветята на капките бак има няколко вида депресии, няколко вида хора. Оттам се базират. Едните, които живеят само в миналото. Други, които живеят само в бъдещето. Аз съм от тези, нали, толкова съм препряна. Да. Постоянно нося в ръцете си 5 неща, изтървам, чупя бързо. Защото смятам, че един живот не е достатъчен да обиколиш всички държави, които искаш, да прочетеш всички хубави книги, които искаш, да чуеш всички хубави мелодии, които искаш. И аз бързам, нали, като Васил Найденов, страшно съм заед. Така беше. Моят ден започва сутрин 7 точно. Това уча аз. И на малкото цаче, и сега, нали, малко успокоявам, овладявам нещата, но това бързане за мен, нали, това вечно така. Моята алчност е за емоции, за такива неща, за нови приятелства, за нови хора. Голямо бързане. Сега е вече по-добре. Да, Това бих променила по-рано. Бих си казала, почни да медитираш. Много. Особено напоследък. Много отделям време за това. И има огромно влияние върху мен. Защото в мига, в който излезеш от дома си, ти влизаш в матрицата с трафика, с всичко това. Да. Стресът е навсякъде. Абсолютно. И ако ти не се научиш да го овладяваш, и дишането, и тези неща, които няма кой да ме научи тогава. Всеки ти казва, давай, бързо, бягай, направи това. И после то ти става част от живота и ти буквално си най-жесток към себе си, не осъзнавайки, че от това бързане ти само си гориш бързо батериите. Да, абсолютно. Това е, нали, моето нещо. И да бързаме, да не бързаме, времето върви, света се върти. To-do листа никога не Така свършва. е, релакс, take it easy, това си казвам и се бързам, но малко по-бавно. Малко сега по-бавно, бързам. да. Малко по-бавно бързам. Нали, с времето, така, енергията се опитвам да я овладея. Трудно е. Да. Особено когато ти се дигне адреналина. Трудно е, да. Нали, пак се сещам за Дара сега, защото е много пресно как се е подготвила за тая песен, нали, която е всички мислят, че тя на плейбек пее, ти няма как да овладееш. И тя каза в едно интервю как е бягала на пътеката и е пеела, и това е помогнало най-много за подготовката, да овладее адреналина. Да. А този адреналина винаги се получава при различни ситуации, нали, в които положителни или отрицателни. Да. Нали, моя син, той играе джиу-джитсу и това, той каза, че там се учи, нали, това. Пак го има при състезания, адреналина е толкова силен Да. и всичко идва от дишането и така. Какви медитации правиш ти? Ами различни правя и guided meditation, правя си просто с красива музика, си избирам с различни херци. Напоследък открих и self-hypnosis, самостоятелна хипноза с Пол Маккена. Ако някой не го е чувал, много интересни. На YouTube има много такива водени самостоятелни хипнози с него. Не знам, гласа му и честотите му толкова много ми помагат. Те са като водещи, по-различно е малко, защото при медитацията ти се опитваш да успокоиш ума и мислите, да ги пуснеш и да си сега. Да. Докато при неговите хипнози, първо, нали, ми става много смешно, защото е много трудно. Той започва хипнозата с това, те накара да броиш отзад напред, от 300 да почнеш. И е на английски, нали, нашето раздвояване на личността с езиците, нали, аз съм френски, английски, български, нали, слушам го на английски, той има на различни езици и най-много успявам да броя до 290 падам, нали, от 300 назад и вече оттам съм с него. Но неговите хипнози, self-hypnosis,
Много интересно, той работи с мозъка. Връщате в миналото, карате да скачаш такива квантови скокове медитацията, да преминаваш в миналото, оттам да виждаш себе си в бъдещето. Ти по този начин проектираш, нали, защото ти си представяш, че нещата, които искаш, или твоето аз, което искаш да бъде по-добра версия на тебе, ти вече го виждаш, че се е завършило и тогава те връща в сегашното. Да. И е малко по-различна перспективата. Много интересно. Да, много препоръчвам ти. Напомняме малко, Джо Диспенза, не знам дали си чела. Да, слушам, слушам много. Аз така... не слушам телевизия, не гледам, аз слушам подкастове много. Да. Нали, но Пол Макена е много интересен с хипнозите. Пробва селф-хипнозис, но гласа му е много дълбок, много... И, нали, примерно, има различни... И нали аз се бързам и той има една така селф-хипнозис за anxiety, нали, като си много препрян и така. Да. И той нарочно започва да говори едно бавно, такова. И е много хубаво, много добре ми действа. Ще го пробвам. И аз даже съм в колата тебе, понякога. Да. Паркирам, нали, аз винаги съм по-рано. Това ми е в мен. Да. Винаги предпочитам да ценя времето на хората и да бъда 10 минути по-рано. Да. И за да не бъда прекалено рано, пускам си една медитация в колата в паркинга, поемам си въздух и така овладявам огнената енергия в мен. Супер. Супер, много, много готино. Страхотни неща сподели. Да. Кажи Бих искала повече българи тук, които, защото има, нали, има такива. Би било много хубаво си имаме такива срещи, да се събираме, да си медитираме групово. Не само ракийката, салатката и кебабчетата. Има толкова много паркове, в които можем веднъж месеца да се събираме. Аз съжалявам, че бих искала даже да изкарам курс в България по паневритмия, за да можем да се събираме тук да играем паневритмия заедно. Защото е прекрасно, като се прибере и хората се съберат, но паневритмията е наука, която учителя Дънов е оставил за нас и всяко движение има своя символика, трябва да се владее. Да. Или поне се надяваме да отправим покана към вещи хора от паневритмията, като, например, доктор Светла Балтова, да дойде да ни гостува и да направи едно хубаво училище по паневритмия тук. Много хора от Америка, много българи не само биха дошли. Да, според мен е много интересно. Майка много го чете, Петър Дънов. Да, и това е една танцовална медитация. Да. Най-голямата, най-прекрасната. Да, страхотно. Има такива страхотни учения и хора там, нали, навсякъде по света. И не само... Навсякъде във Франция толкова разпространена в цял свят, нали, неговото учение. Да, страхотно е това, като толкова хора идват от България, нали, уникални личности. И според мен има много българи тук, които се занимават с такива неща. Просто тия българи обикновено, които се занимават с такива работи, сме си малко по-така тихи. Нали, аз медитацията открих и аз покрай пандемията 2020, защото аз съм малко като тебе, постоянно в бъдещето и постоянно какво е следващото, нали? Аз изглеждам много екстровертна, но всъщност аз така се зареждам батериите. Аз като давам много, нали, абсолютно съм екстровертна, но за да си върна енергията, аз трябва да се осамотя. Сама от себе си черпя тая... Нали, тогава съм готова отново да има какво да дам на хората. Да. И аз така се определям се малко като фалшив екстроверт. Да, микс някакви смесени сме. Хибриди. Абсолютно, да. Абсолютни хибриди. Кажи ми, два въпроса имам последни. Вече сме над 1 час. Аз обикновено се опитвам се около час да ги държа. Да, ще направя втори епизод задължително. Но кажи ми, кое е най-важното нещо, което си научил за живота? Ако има такова? Най-важното нещо е прави добро, без значение какво. Прощавай, обичай, прощавай. Наистина това е, нали, смисъла на ако те ударят от едната страна, нещо Христово учение, дай, нали, другата. Смисъл е толкова дълбок и само чрез прошката, чрез любовта, ти освобождаваш себе си, ти освобождаваш и човека, защото ако ти не простиш тази агресия, тая рана, която някой ти е нанесъл съзнателно или не, тя става твоя собствен проблем. Това е за мен. Обичай, прощавай, колкото и да те удрят, колкото и да те така
човек ти дава каквото има да ти даде. Да. И като се замислиш, ако някой те наранява или е агресивен, или те мрази дори без повод, той няма любов в себе си, горкия човек. Как да ти дам любов, като аз нямам любов в себе си? Да. Човек ти дава каквото носи. Много мъдро е това. И вижда в теб това, което носи. Да. Ако аз съм пълна завист, омраза, аз те виждам като грозен, като завистлив, като лош, защото аз това виждам. Да. А пък аз съм щастлива и обичам, аз виждам хубавото в тебе. Ти си хубав, ти си жив, ти си истински, ти си невероятен. Всеки има тъмното и светлото. Така, да. Нали, Се както борят се започнах в постоянно. началото. It's your choice, heaven or hell. И как се казва? Твоя И избор. я. Да, дали да е рая или адът. Адът, това е тъмното, което всеки има. Ама ако нямаш светлина, ти не можеш да виждаш светлината в другия. Не можеш да му я даваш, нали? Да. Затова е излюбването. Влюбваш се с някой и искаш светло да ти даде, ама той ако го няма, как да ти го даде? Така е. Има... Тя не е българска поговорка, но една поговорка е: имаш два вълка в себе си. Да. Един бял и един Тя е черен. индианска. Да, побеждава той, Да. който го храниш. Кой да храниш, да. Така И че- затова като паднем в ниската вибрация, сме заобиколени от токсични хора, които се оплакват постоянно и са недоволни и така. Ти без да искаш и ти почваш като тях. То е като зараза това нещо. Да се оплакваш, да съдиш, да така. А когато се дигнеш горе с светлите хора, си говорим за притчи, за ангели, за така, за цветя, за деца. И децата го виждат това в нас. Забелязала ли си чрез твоя син как те са отворени, техните аури са отворени, те не са в матрицата и как твоето дете може да се усмихне на някой, който не познава, или Да. може да плаче от някой, който не познава. Да, Защото да. те я виждат тая чистота, тая светлина в хората. Така, деца са Както и най-истинските. животните. Да, абсолютно. 100% съм съгласен с тебе. Последен въпрос. Ако някой се чувства изгубен или откъснат от себе си, какво би му казал? Да потърси себе си, да намери себе си. Помощта е навсякъде, но трябва да я поискаш. Защото няма как на сила някой да ти даде помощ. Ако ти не си готов, ако на теб не ти е Да. дошло времето, ако ти не я искаш, това непоискано добро остава за твоя сметка. Да. Той е помагащия Да. и той плаща цената. Така че помощта е във всеки един, лекарството е във всеки един. Стига да искаш. Да. Поискай, искай и ще ти се даде. Нали? И тогава се дава. Така е. При нас, ако не знам, че ти се яде баница, как да ти направя баница? Абсолютно. Кажи ми. Абсолютно. Аз винаги казвам това. Много хора идват при мен и ме питат: контент, социал медиа, как да правя това, как да правя това. Но много често аз им давам съвет и този Да. съвет остава там някъде да виси и нищо не се прави с него. И това казвам винаги. You can't, нали, на английски ще го кажа, че обикновено така Да. казвам: you can't help whoever doesn't want to be helped. Да, или просто времето, разминаваме се в времето понякога. Да. Човек не е дозрял примерно за това. Нали знаеш точката на Да, познанието? да. Колкото по-малко знаеш, си мислиш, че знаеш повече. Да. И колкото повече знаеш, виждаш колко е необятно Колко и колко нищо не нищо не знаеш. знаеш. И си изгубен в превода. И това е, нали, и ти може би в този момент точно, ти знаеш, че си готов да му дадеш на този човек. Ама неговото време не е дошло. Не е дошло още, да. Страхотен подкаст. Благодаря ти. Радвам се и аз ти Цане, благодаря, че ме покани. много ти благодаря за отделеното време. Аз тук през цялото време малко така настръхвах, нали, на всеки Енергийно, 10 да, минути, и аз също. страшно зареден подкаст. Да. Надявам се на хората им хареса. Да. И ако този подкаст ви докосна, харесайте това видео, споделете го с приятел. Надявам се повече хора да чуят това послание и да се замислят за това какво наистина ги прави щастливи, какъв е смисъл на живота и защо го живеем тук, и да не си губят времето в неща, които не са за тях, може би, или са за някаква така как да кажа, външна
нали, успех, който всъщност не е чак такъв успех. Така че да, споделяйте, очаквайте следващия епизод. Ще направим задължително втори епизод по-нататък с това. Имаме какво си говориме. Ако не втори епизод, поне на кафе ще се видим да ги задълбаваме тия теми. И пак благодаря ти много. И аз благодаря. Успех ти желая във всичко. Благодаря и обична зрителите на подкаста. Подкрепяйте го, абонирайте се. Толкова е важно за всички нас да се поддържаме светулките. Абсолютно. Благодаря ти много.